Те бяха служебни министри в кабинет, който имаше кратък живот. Но само за няколко месеца натрупаха популярност, която превърнаха в политически капитал. Служебният министър на финансите, заедно с служебния министър на икономиката, създадоха партия с амбицията да спрат корупцията. Говореха за промяна, за Европа, за закони и напредък, без да знаят, че бяха обречени на коалиция с тези, срещу които се бореха. Звучи ви познато? Не бързайте. Така се роди сглобката в Черна гора. Те бяха политически съперници в продължение на десетилетия, въпреки че програмите им винаги са били сходни. Когато едната партия управляваше, другата беше в опозиция и обратно. Но дойде момент, в който за първи път трябваше да съставят правителство заедно. И започна редуването, когато едната партия излъчваше премиера, другата имаше вице-премиер. Звучи ви познато? Не бързайте. Така се роди сглобката в Ирландия. Партиите им бяха толкова несъвместими, че надали някой от избирателите си е представил, че някога дори ще разговарят. Атакуваха се като деца, които се играят в кълта, но се появи формула, която щеше да се приложи за първи път в историята на страната. Премиери на ротация. Първо единият от едната партия, а след това и другият от другата партия. Звучи ви познато, нали? Момент. Така се роди кабинетът, който в момента управлява Румъния. Добре дошли в ерата на сглобките, не коалициите и невъзможните компромиси. Ера, в която разбираш, че това, което се случва в България, е всичко друго, но не и нещо уникално. Исторически период, в който сянката на разделените общества, която постепенно се спусна върху Европа, дава своите плодове. Това е процес, който многократно сме предвиждали в това студио. Особеност на демокрацията в забързания свят, в който информацията тече като водопад, а старите авторитети рухнаха, също както старите представи за ляво и дясно. От Подгорица през София, Букурещ и Братислава, демокрацията дава неясна картина за изкривен политически образ, който не само ни обърква и ни хвърля в ступор, но и не можем да разберем до край. Уж има контури, но няма лице. Има приоритети, но няма идеология. Има цели, но няма ценности. Политическата среда не само в България наподобява мач в мъгла. Уж виждаш футболистите, които се движат по терена, но не виждаш ясно къде и в кого е топката на терен, на който липсват очертания. Няма и съдия. Така на мъглявия стадион на някои места в Европа се върнаха онези, които само преди няколко години получиха червен картон от избирателите. Словакия, обвинение в корупция Робърт Фицо, свален след протести, провокирани от убийството на разследващ журналист, спечели изборите. Герт Вилдерс пък изкочи от политическия килер на Нидерландия, за да стане първа политическа сила. На какво ли ще станем свидетели до година, когато ще гласува половината планета? А какво ли ще се случи в България? Сглобката в Белгия вече е с 7 партии. И мислите, че сме видели всичко? Не бързайте. Може би идва времето, в което ще говорим не за коалиции, а за коалиции между коалиции. Вече има и такива прогнози. И тогава думата сглобка вече няма да е актуална, а мъглата ще стане още по-гъста. Вие сте с 120 минути. Аз съм Светослав Иванов. Добре още.